Не пипай, болет е прав. Гилзата, първо те е здрав. Имаш проблем, ще бъде корав, това е параф. Шубета, аз не ги питам, ще ги наритам. Мислиш се да тарикатела, да изпитам. Нямаш кеш, здрави бали, искаш ти да правиш в квартала с някаква линия прави бали. Апропо, накрая винаги си сам ратол, защото не идва само, бъди въоръжен ратол. Ако стане проблем, много всички ще избягат. Аз няма да се боря, като куче се боря. Бащехата ми, улицата ме възпит. Ебал съм ги, само на себе си разчиташ ти, не ме мисли. Докато не изкарам този скапан шибан мил или вече съм. Не ме сполети, дай сега насам. Електронната везна, трябва да нацепим стоката до вечерта. Не е на мода да си войвода, но аз го мога, за това се боря. Всички квартала, които още се борят, за да оцелеят. Не е на мода да си войвода, но аз го мога, за това се боря. Не ти обещава нищо. Евак света, където живея, води война, не мога да справя. Виж в очите ми лудостта, мислиш всичко можеш ти да продавя джойнт, моин, кока, хеп, запял прак. Мислиш си, че е оферта, бацата ни по бенза. Шега, въдитото пече, милионера, забронирана кола, трябва кинти да събера, нека ме дължи и пара. Няма да мога да заспа, първа сектен, лайнарите, че подриват ми пазарите. Виж, че е голям, но сега бере душа, че ги елен, да мога да ги наредим и оберем. Аз съм хардкор, държи ми ти, нямам пар, колко скоката ми върви. Къде бе? Чим. Не е на мода да си войвода, но аз го мога, за това се боря. Искат да ни стъпчат, няма да успеят никога, брат. Не е на мода да си войвода, но аз го мога, за това се боря. Порнофилм сестрите, но на мен не ми тежи. Откъде са тези пари и тях не ги боли. Обърквам ги и им сипвам конфети. Много ясно, дай зелените тапети. Курвите са гадни, кухте коварни, бавни. Искат теб да ме еднат, но направят ли ми акция, ще го фанат на тървен. Новините са в контракция, правиме го с остров, много пара. Кажи ми, искаш ли го, още има много. Кажи ми, можеш ли го, ти да си на върха. Но дали ще посмееш, няма как да те спра. Брат ми, войвода. Не е на мода да си войвода, но аз го мога, за това се моля. Не стане нищо вече, освен да се върнем към старите ценности, към арабията.